Здравейте и добра среща в Хисаря. Здравейте, и на мен ми е много приятно да се видим. За пръв път е нашето участие. Тази година решихме да се включим, да пробваме да видим какво е, да получим някакви хубави, позитивни емоции. Аз благодаря за дадената възможност да представим това, което сме правили през учебно време. Децата всъщност и учат, и ходят на уроци, и се подготвят и за матури, но въпреки това отделиха от времето си, за да направим едни много сериозни репетиции, много извънредни репетиции и да покажем най-доброто от себе си. Добре сте ни дошли. Първо да споделите как се чувствате точно сега. Благодаря за гостоприемството и целият състав е в голяма емоция, както и аз самата. Гордея се с тези хора, радваме се на хубавата природа и на живата вода, която има в Хисаря. С удоволствие ще дойдем на следващите фестивали. Благодаря. Как сте? С силен ентузиазъм, българския фолклор, българската народна песен и най-вече нашата странджанска, с странджанския и нестинарския огън ни дават силата, дават ни духа да представяме Странджа, да представяме община Приморско, да представяме село Ясна поляна. Колко километра? Идваме от 300 километра, идваме и винаги ще продължаваме да идваме, защото българските традиции, българския фолклор трябва да е вечен. Много сме добре. Много се радваме, че отново участваме и сме част от този хубав празник, фолклорен празник. Какво ви доведе при нас? Доведе. Към фолклора, към нашия местния, традиционния, попински фолклор. Да го представите тук на тази сцена. Да го представим, за да узнаят повече хора. Цяла България трябва да го научи. Тук сред приятели винаги се чувстваме добре. Сред приятели, сред колеги, хубава обстановка и дойдохме да видим, да си свирим часовници, да видим как сме в фолклора. За първи път ли идвате в Хисаря? Да пеем, да. Фестивалът е добър, удовлетворени сме. Да си признаем, че обичаме големите фестивали. В Китен сме ходили и даже сега ни предстои пак да ходим в Китен. Копривчица. Участвал съм много пъти в Балкански шампионат жива вода, може би някъде 9-10 път. Връщат ме самия конкурс, който е много прецизен, много точен. Учениците и по-големите се запознават с други танцори и фолклорни групи от цяла България, дори и от чужбина. На тях това им е интересно и това им дава стимул за напред, за да и те да обичат и да съхраняват нашия традиционен фолклорен родопит. Как сте? Как се чувствате в този град на вълшебните извори? Чувстваме се като в дома си. От толкова участие имам чувството, че и тук сме израснали на Хисаря. Цвети, ти си тази година на плаката и рекламните материали на 13-я Балкански шампионат по фолклор. Със сигурност зрителите искат да научат повече за теб, откъде си, с какво се занимаваш, колко носи имаш, разкажи ни. Живея в град Лом, по професия съм учител, имам доста голям брой носи и за мен е чест наистина да съхранявам българската традиция и ви благодаря, че ми гласувахте това доверие да изберете моя лик. Изненадана ли си? Да, наистина много. Каква е носията, с която си на снимка? Носията е северняшка и принадлежи на моята баба на над 150 години. Добър вечер, госпожо Вълчева, господин Николов, скъпи участници, уважаема публика, гости и жители на град Хисаря. Поставям началото на официалното откриване на 13-тият Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2025. От 6 до 8 юни вълшебният град с вълшебните извори ще се превърне в място за творческа изява и среща на близо 200 фолклорни групи и индивидуални изпълнители. Организатори на Балканския шампионат по фолклор са община Хисаря, Народно читалище Иван Вазов, 1904 град Хисаря и Еврофолк Академи. Аплодисменти!
публика, зрители, скъпи участници. Изключително съм благодарен, че днес има възможност да съм тук сред вас. И искам да благодаря, разбира се, на първо място на община Хисаря и на читалище Иван Вазов за подкрепата за организацията на този фестивал, както и на медийния партньор Еврофолк ТВ. Искам да пожелая на всички участници крепко здраве и да имат сили и желание да продължават да пазят традициите на нашите предци, за да можем да ги предадем на следващите поколения. Благодаря, да сте живи и здрави и успех! Уважаеми дами и господа, госпожо Вълчева, господин Николов, уважаемо жури, уважаеми участници и гости на град Хисаря. Приветстваме ви за поредна 13-та година на Еврофолк Жива вода Балкански шампионат 2025. Дано този път и тази година донесе още повече успехи на всички наши участници и с надеждата наистина да продължим и да просъществуваме в годините напред. Пожелавам най-вече здраве, творчески успехи, вдъхновение и усмивки на тази прекрасна наша сцена. Благодаря ви! Уважаеми господин Николов, уважаема госпожо Шаралиева, господин Сотиров, председател на Народно читалище Иван Вазов, който е сред нас, уважаемо жури, скъпи, малки и големи участници, вие, жители на град Хисаря и на община Хисаря и уважаеми гости. За мен е голяма привилегия отново да съм на тази сцена и не както и някога съм била като самодеец, но и в качеството си на кмет на община Хисаря да ви приветствам. Приветствам ви, защото вие съхранявате духа на българщината, защото вие възпроизвеждате това, което ние го имаме от минало. И не само, че го възпроизвеждате, но вие го предавате на нашето поколение. И това е видно, защото от малки до големи сте на тази сцена. Благодаря, че вие отделяте от вашето време. Благодаря ви за това, че вие творите и предавате. Пожелавам ви на всички вас да имате силата, да устоявате и да бъдете на тази сцена и на много и други сцени. Да печелите много награди, да се представяте достойно, да носите името на всеки един ваш град, община, читалище и организация. Само така ние можем да покажем какво имаме в нашите сърца и да го предаваме на всички. Бъдете живи и здрави и нека да обявя откриването на 13-то издание на Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода сега!
Здравейте, изключително съм щастлива да се видим отново живи и здрави. Как сте? Ние също сме щастливи и се радваме, че дойдохме хем да ви видим и вие нас да видите. Та казва Пита Слънце. Ето това е слънцето, това е лъчите. Слънчевите лъчи. За да се направи хубава пита, трябва хубаво брашно. Най-напред. В питката слагам купче мая, 2 лъжици кисело млеко, 3 яйца, лъжица супина, сол, захар, оцет и олио. 500 мл вода. И с това нещо замесваме питата, колкото в брашно поеме толкова. Питата не е пита за гости, за посрещане на гости. Вие в Дома на традициите правите много такива пити. Да, наистина така. Центъра на питата оприличих с роза. Тази ли е идея? Аз тестото го разделям на 6. И 2 по 2 дърпам корите. На всяка кора слагам масло и ги навивам като баницата. И след това, като ги направя и трите, ги режа с ножа на ивици. И ги слагам най-напред, което първото слагам като розичка. След това слагам другите, едно по едно, и докато се напълни тавата. Това е богородична пита, една от питките, които са традиционни за нашата общност в град Борово и е предадена от поколения насам. Тя се прави преди бъдни вечер, само с квас, вода и брашно. Когато е замесена, тя се украсява. Първо се прави един фитил, който се усуква около самата питка, който символизира всъщност раждането на Богомладенеца Исус Христос.
Правят се 4 малки пиленца, които символизират плодородието, живота. И в средата се слага едно слънце, което е също символ на самия живот. Едно кръстче, пак символично кръстче. Всичко се прави да се почете този велик празник, който за нас, християните, е Коледа. Питката е направена по стара драгушинска рецепта. Коя е майсторката? Елена Бардянова. Питката се казва Слънце. В нея може да се намери най-обичайните продукти във всяка къща. Брашно, масло, яйца, мляко. Общо взето всичко това, като го разтеглиме на кори и след това вече го оформяме в формата на слънце. По поводи ли се прави питата или може винаги? Може винаги, но я правиме задължително по хубави поводи. Кристина, с каква пита участваш в конкурса? С празнична пита. Тя може да се прави за всеки празник. Тези цветчета как ги направи? С формичка. С формичка ги направих от тесто. Кога започна да месиш? Кой те научи или самичка? Имах желание още от малка. Баба ми меси и от нея все ходих да гледам при нея и така. Здравейте, благодаря за тази хубава висока пита, която носите в днешния ден. Вчера участвахте с една погача, днес с друга. Днешната каква е? Днескашната е великденска. По-специална. Специална. Прави на 1 кг брашно, 3 яйца, лъжичка и половина захар, една лъжичка сол, 4-5 лъжички кисело млеко и 250 грама лимонада жълта. Какво трябва да е тестото? По-меко, по-твърдо? Чистото винаги го меса по-меко. Това сутринта съм си го замесила. Обаче го размесвам по 2-3 пъти. И колкото го месиш, то става по-хубаво. Успявате ли да приобщавате и внучката към месене? Как? Тя беше направила една и искаше да я носим към другия път, баба. Нали казахме, че другия път ще е. До година ще я очакваме със собствена питка. Собствена питка ще е. Да. Благодаря ви, че се включихте в конкурса за традиционни хлябове. Мека, голяма погача ни носите. По какви поводи я правите? На празници най-вече. За семейството? Да. Тя е направена с прясно мляко. Това ли е тайната или имате и друга тайна? Да се получи толкова пухкава, толкова мека? Опитайте я да видите, питата е много хубава. Не, че са хвала, аз обичам да меся. Просто. Колко годишна меса? Баба ми ме учила още от 15 години, не бех дошла да уча в гимназията и месих и точа баница и всичко. Питата се казва питка кошница. Направена е във формата на кошница. Често я правя. Питката я правя по различни поводи. Дори някой път и без поводи. След като втаса тестото, го разточвам на блатови. И всеки блат го режа. Първо слагам единия отдолу за дъно на кошничката, а другите вече да се оформя кошничката. С какво я поднасяте? Зависи повода какъв е. Може и с мед, може и с чубрик. Хляба е зетюв хляб. За зетювете често го меса. Защо зетю? Имам 3 зети. Да се ви живи и здрави. Да, бираме се често, правя го. И много месене сигурно иска. Не е толкова. Значи най-важното брашното да е хубаво и става хубава пита. Колко пъти втасва преди да се изпече? Втасва веднъж, както си е. После при оформянето втасва пак и се пече тогава. Как я оформяте? На ролце, реже го на колелца и реда едно до друго. Да. Как се изпича такава голяма пита? По-бавен огън, по-слабичка фурна, за да може да се изпече.
сутрешни ренове. Нечем водоле за снощните ядове, за снощните ядове от сутрешни ренове. Поддържате нивото, заслужени награди и не за първи път Златен Орфей във вашата колекция от награди. Нека да кажем кой поред е този. Вече сигурно над 10 са последните пъти, в които ние участваме, а пък тази номинация за Златен Орфей може би 5-та или 6-та, за което сме много благодарни, като че ли това, понеже ни първият сериозен конкурс за тази календарна година и като че ли тук се сверяваме часовниците, дали трябва нещо да се доработва или всичко е достатъчно добре и трябва да го поддържаме по този начин. Доволни ли сте, деца? Поздравявам ви за това, което показахте на сцената. Нека да кажете сега от кога работите с тези деца, какъв е репертуара? С тези деца работя вече 14-та година. Предимно използваме за автентичния си фолклор песни от нашия регион. Тези двете песни, които ни бяха тази година автентични, бяха от село Бели Искър. Другите песни са от Шопския край. Стремиме се да се доближиме до стариния начин на пеене на две групи, двугласно с отпяване, провиквания, някой друг орнамент да направиме. Съобразяваме се с възрастовата граница, която разполагаме с децата и максимум гледам да покажеме. На какви фестивали ги водите за участие? На много. Сега ще ни предстои този месец, много е натоварено. Ще бъдем в Доспей на един традиционен, в Дупница за първи път ще отидеме, ще се явиме на прослушване за Копривщица. Какво си пожелавате за тях? Какво искате да се случи от тук нататък? Аз най-вече им пожелавам здраве и все така да бъдат отговорни, защото с редовните репетиции и с това отговорно отношение, което имат към този творчески процес, който имаме, се постигат тези резултати. Трудно ли се мотивират деца да пеят автентичен фолклор? Ето това искам да знам. Знаете ли, не. За мен не. Значи едно дете, което ми показва, че има някакви гласови данни, така неусетно се вписва в групата, а този, който намира, че това не му е място, той след година и след година и пълна само отпада това дете. Благодаря ви за това интервю. Много ви се радвам, деца, и си пожелавам скоро пак да ви слушам. До скоро! До скоро! Попадали на оро, на леворо, попадали като круши на оро, на леворо. Затупали тъпани, избрале ми се селяне, гайди ми са писнале. Малки моми, Евгений Оров, бродят кики, вият леле, що са юбави. Затупали тъпането, а момите играя,
там веки вдигая, по ергени гледая. Ситно, ровият от ергени очи крият, леле, що са юбави. Старите думи седна, отдалеко ги гледа, па на баба си вели. Айде, бабо, да те хвана, оро с тебе да поиграм, леле, що си юбава. Айде, бабо, да те хвана, бабата се чуди, па на него си вели, абре старо будало. Шоро сакаш ти да водиш, леле, що си будала, Разорам те до голема бакча, посадила баба шарено цвеке, дам-дарадам, бак-дарадам, голема бакча, дам-дарадам, бак-дарадам, шарено цвеке. От кога работите с тази група и каква е вашата история? Какъв е пътя, който изминахте, докато стигнете при нас? Всъщност нашата история е доста кратка, пътя е доста кратък, тъй като ние стартирахме работа в този състав от септември 2024. И това, което чувате, тези талантливи момичета са постигнали само за няколко месеца. Това е втория конкурс, на който се явяват. Просто са много талантливи. С какви песни се представи? Значи ние спяхме "Затупали тъпани", пиринска песен, и шопски припевки. Една много интересна песен. Здравейте и добра среща отново в град Хисаря. Благодаря. Много добре. Готвихме се, за да можем отново да бъдем на този фестивал, който е най-добрият фестивал. И много искам да продължи за бъдеще, защото тук ние показваме своята българска идентичност. А това е много важно за нас в това време точно, да покажем това, което ние сме. А ние сме велика нация. С какъв репертуар се представихте тази година? Но първата е Батак. Втората е "Във име завтрашнего дня", в името на утрешния ден, се казва в превод, песен за мира. И като трета "Към родината". 2009 година ние бяхме поканени, имахме покана за участие и в европейски, и в световни фестивали, затова сме лауреати на тези фестивали. Но този фестивал в Хисар изигра много голяма роля в нашето по-нататъчно развитие. Това защото ние тук получихме звание. Аз поне, да. Майстор академик. Да, който изигра своята роля, а след това на международен фестивал в Камчия получих и професорска титла. Ние сме завоювали, понеже тук ги получаваме над 20 златни орфея. Наистина съм над 20 вече златни орфеи и над 25 златни медали. Да се ви честите, заслужени са. Благодаря много.
Току-що спечелихте номинация Златен Орфей, едно от най-високите отличия, което дава шампионата. Как се чувствате в този момент и очаквахте ли наградата? Чувстваме се прекрасно. От една година е сформирана кукерската група. С голямо желание дойдохме да участваме в фестивала и силно всички се надявахме да стигнем до наградата. Имало ли е в Пролом кукери? Имало е от много години, но има прекъсване в селото. И от година и половина съм вече председател и това ми беше една от целите да върна всички традиции в село Пролом и най-вече кукерската група. И ново сформираната група е с младежи и вече една година. Наложи ли се да проучвате, за да възстановите обичая, облеклата, отделните ритуали, които се изпълняват вярно? Да, проучвахме ги от по-стари жители на село Пролом, които са се правили с годините, как точно са отблечени, как точно са скачали, нали, самия танц, как е направен, самото облекло. Имаме снимки и по снимки, и по проучвания, разкази, достигнахме до сформирането. Кога играят кукерите при вас? При нас играят края на февруари или началото на март месец, по Сирни Заговезни. Как се наричат кукерите при вас? Освен кукери, има ли друго особено наименование? Джамали. Джамали? Да. Кукери джамали. А само мъже ли могат да бъдат кукери или жени? Не, могат да бъдат и мъже и жени. Как хората от селото приеха възстановяването на групата? Селото много добре прие, защото от дълги години не е правена и много се зарадваха, излизат, правим мероприятия, често се включваме на центъра на площада в селото и участваме и всички излизат и ни се радват страшно много, както и идват по участие с нас. Организираме голям автобус и всички желаещи могат да дойдат с нас да ни гледат. И да ви подкрепят. Да, и да ни подкрепят. Сега ви честитя тази награда и имайте още много успех. Благодарим много. Изключително съм щастлива, че успях да видя вашият репертуар на сцената на Балканския шампионат по фолклор. Радвам се заедно с вас за този приз. Вие как го приемате? Изненада ли е за вас или го очаквате? Много благодаря за тази оценка. Това е признание за труда на нашия танцов състав. И искрено се надявам да не е последното. Този състав не съществува от много дълго време, въпреки че състав при читалище Иван Вазов винаги е имал танцов, но този формат е само за 2-3 години. Хората показаха след усилен труд, естествено, и благодарение на ръководителя господин Радослав Тодоров, който за съжаление не успя да дойде. И за нас това е едно признание. Не сме, как да кажа, не точно изненада,
защото имаме достатъчно самочувствие, но въпреки всичко не познаваме конкуренцията, така че до някъде и изненада. Репертуара ние сме предимно от Шопската фолклорна област, откъдето сме и ние, но се танцуват и от македонската фолклорна област и доста други неща. За първи път сме в Хисаря. Изключително ни хареса и организацията, и конкурса. И няма да бъде за последен. Така е, надявам се и аз. Хубаво фестивално лято ви желая. В по-близък план успешно класиране и в челната тройка на шампионата. Каня ви тази вечер в 17 часа на сцената в читалището, където ще се проведе официалната церемония по награждаване. Благодаря непременно. Здравейте, ние сме фолклорен танцов състав Творецът от град Свищов. Съставът е създаден през началото на 2016 година, като през него минаха вече над 300 деца. В момента се състои от 140 деца, като това е най-голямата ни група, представителната ни група, с която обикаляме на най-така грандиозните фестивали в България и представяме Свищов и съответно нашето име и творчество. Чужбина били ли сте? Не, до сега не сме излизали извън страната, защото е твърде променлива обстановката и се притесняваме да пътуваме с деца под 18 години. Какъв е репертуара ви, специално този, с който спечелихте номинация Златен Орфей? Днес представихме една продукция, която състои от 3 танца, които се казват Северняшки мегдан. На всичките места до сега сме вземали първо място и голяма награда за хореография. Къде стигат мечтите ви с тези деца? До момента, в който всички да бъдат прияти и да се чувстват като едно цяло семейство. Това не е най-голямата мечта. Трудно се работи с деца. При вас как се случва? Не е лесно. Какъв е подхода? Любов. Нека така да завърши това интервю. Благодаря ви, деца, за участието и до нови срещи. Довиждане!
само минути след награждаването да споделите първо как се чувствате. Здравейте, да, даже още след танца идваме. Много добре се чувстваме, радваме се, отново успяхме да стигнем до една от големите награди на вашия фестивал. Настроението е на ниво, всички са щастливи и доволни, това е най-важното за нас. Очаквахте ли? Ами и да, и не. Като цяло се двумях, тъй като видях колко много участници имаше тази година на този фестивал. Но пък не сме си съмнявали в нашите възпитаници, така че винаги една награда е добре дошла. Нека да кажете с колко групи участвате и с какъв репертуар. Първо, колко групи? Имаме 3 групи, като и 3 са различни възрасти. Най-малките са 4-5 клас, следващата е юношевската група, която са до 11-12 клас и вече старшата група, които видяхме преди минути. Така, с какво се представиха най-малки? С новия тракийски танц. Той е стара хореография в самата школа, но първо представяне на фестивал от тези деца. Юношеската група с обичай водици от Пиринска етнографска област и старшата група с пак нови има шопски танц, Ах тези шопи. Една от любимите ни композиции, Ах тези шопи. Поздравявам ви за това, което показахте на сцената, но сега нека да бъде акцента юношеската група. Танца, който показахте, водици. Кои са авторите? От кога го подготвяте? Значи танца водици, ние сме си автори. Абсолютно решихме да импровизираме в началото с нещо подобно. Отидохме да изследваме обичая и хрумна защо да направим един танц. При което опитахме с някакви различни музики, но автентичното си е с зорни и затова решихме да викнем момчетата и да го направим както трябва, с музиката, с емоцията, с всичко, което ни дава тя. И мисля, че се получи. Точно така. Как подейства тази идея на танцори? Много въздействащо. С удоволствие играят танца, именно заради живата музика. Това им допринася още повече емоция. Изпълнявам ли е този танц на друга сцена до сега? На събора в село Герман. Всъщност да. Само съвсем наскоро на събора в нашето село решихме да го пробваме да видим. Между другото и ние се чуихме как ще реагират хората на такъв вид проект, но се оказа, че всички много го харесват. А пък и най-важното, нашите танцори и те се чувстват много добре и се радват за това. Кога създадохте Мирела и какъв път изминахте до тази сцена? 2015 година. Интересното е, че тази година, 25-та, ни е юбилейната година. 10 години навършихме. Все още не сме. Октомври месец. Но може да се похвалим с това, че миналия месец направихме концерт творчество. 10 години танцова школа Мирела. Изцяло на школата. През тези 10 години сме минали през много. Участия, пътувания, групи за хорца си имаме, то така и самата школа се стартира. В последствие вече групите за хореографии, с които се явяваме по фестивали. 10 години като един миг. Абсолютно, каквото и да кажа, ще е малко, но все е хубаво. Нека да посветим тази награда на тази годишнина и ви пожелавам успехи в крайното класиране на шампионата. Много ви благодарим. И на вас. Благодарим ви. Хубаво фестивално лято и много успехи, в които съм сигурна, че ще постигнете. Довиждане! Добър вечер, уважаема публика, скъпи участници! Време е за официалното закриване на 13-тият Балкански шампионат по фолклор. Равносметката – 3 конкурсни програми с участието на близо 200 фолклорни групи и индивидуални изпълнители, стотици изпълнения на народни песни, танци и обичаи. Съпътстващи събития – в събота на 7 юни беше проведено дефиле на участниците с маршрут центъра на град Хисаря, Народно читалище Иван Вазов. А през 3 конкурсни дни съпътстващо събитие на Балканския шампионат
беше конкурсът за традиционни хлябове. Част от питките днес бяха дарени на Дом за стари хора Дядо Ради в град Хисаря. Аплодисменти! И така, журито номинира 8 фолклорни състава. Резултатите от крайното класиране на отличените състави ще бъдат оповестени след минути. Сега, уважаеми гости, скъпа публика, ще поканя пред микрофона госпожа Ива Вълчева, която ще отправи благодарности към участниците от името на домакините от община Хисаря. Заповядайте, госпожо Вълчева. Уважаеми присъстващи преди всичко, уважаеми организатори, от сърце ви благодаря за това, че през тези няколко дни вие представихте вашите изпълнения, също така представихте вашите хореографии, песни и обогатихте и живота на нашия град. Благодаря ви от сърце. Уважаеми участници, настъпи моментът, в който ще бъдат връчени специалните награди на организаторите на Балканския шампионат по фолклор. Започваме с специалната награда на Народно читалище Иван Вазов 1904 град Хисаря. Плакет и диплом на читалището, домакин и съорганизатор на музикалният форум получава кукерската група към Народно читалище Наука 1907 година от село Пролом, община Карлово. Специалната награда на община Хисаря, плакет и диплом печели юношеската група при танцова школа Мирела от село Герман, област София, с ръководители Мирела Димитрова и Атанас Терзиев. Следва да бъде обявена и наградата на Еврофолк ТВ, основният медиен партньор на Балканския шампионат. Наградата е безплатен видеоклип и тази година той е за Лилия Андонова от групата за автентичен фолклор Сияние към Народно читалище Възраждане, община Студентска, 1935 година, град София. Уважаеми участници, дами и господа, специалната награда на Еврофолк Академи в това 13-то издание е за вокална формация Орфей, град Пловдив. Ръководител е маестро академик Виолета Ковачева. Следва да разберем и носителите на специалната награда на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Тази година тя е за сладкогласните малки певици от детска група Белчинче към Народно читалище Светлина 1909 година, село Белчин, община Самоков, с ръководител Даниела Георгиева. Уважаеми дами и господа, настъпи моментът, в който да обявя първите 3 позиции в крайното класиране. Третото място заема фолклорен танцов състав Творецът към Сдружение Творецът, град Свищов, с ръководител Явор Розунов. Съставът получава бронзовият медал и бронзовият трофей на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2025. Второто място на Балканския шампионат по фолклор журито определи за камерна вокална група Тракийска младост към Средно училище Любен Каравелов, град Пловдив, с ръководител Лилия Трендафилова. Съставът получава сребърният медал и сребърният трофей на Балканския шампионат, както и титлата Балкански вице-шампион по фолклор за 2025 година. Наградите връчва госпожа Ива Вълчева, кмет на град Хисаря. Първото място на шампионата тази година заема танцов състав Зурница към Народно читалище Иван Вазов 1947 година, град Костинброд, с ръководител Радослав Тодоров. Наградите връчва президентът на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, господин Калоян Николов. Съставът получава златният медал на шампионата, приз за Гранд При Златен Орфей и титлата Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2025. Победителят получава и чек на стойност 1000 лева, осигурени от община Хисаря. Чекът връчва госпожа Ива Вълчева, кмет на град Хисаря.
Много благодарим, че сте оценили труда ни. Радваме се, че сме ви зарадвали и че сме ви харесали и ще се постараем за напред да продължаваме в същия дух. Уважаема госпожо Вълчева, госпожо Шаралева, многоуважаемо жури, скъпи участници, зрители, публика, първо искам да благодаря на организационния екип, разбира се. Също искам да благодаря и на община Хисаря за страхотната подкрепа, за читалище Иван Вазов. Приноса на всички повече от 2000 участници в Балканския шампионат в опазването и предаването на следващите поколения на културното наследство е огромен и искам да благодаря както на призьорите, така и на всички участници. Искам да благодаря и на всички, които ги подкрепят. С пожелание за успехи и за здраве на всички, официално закривам 13-то издание на Балкански шампионат Еврофолк Жива вода в Хисаря и се надявам следващата година да ви посрещнем отново тук по същото време и да направим един страхотен, огромен празник. Благодаря ви от сърце, сте живи и здрави!